Здравейте, аз съм Иван Гешев и съм част от програмата на Осиновик Кошер. В момента се намираме на пчелина ни в село Дъскот, първия пчелин, който през 2014 година създадохме. Мястото е много подходящо за пчелите, намира се в гора, южен топъл склон, бързо се развиват семействата през пролетта. Юни-юли, когато беше основният медосбор, събраха така доста добри количества мед. Акациевата паша беше по-слаба, но за сметка на това при нас има много драка. Чилия, Христов трън или джигра, така както се казва. Всяка една малка точица, която се вижда тук, е ожилване от пчели. Нашата работа никога не спира. Целогодишно сме заети. Пчеларството не е сезонна работа. Тя е целогодишна, всеотдайна, всеки един момент. Благодаря на всички вас, които подкрепяте каузата, които сте осиновени кошери, и тези, които мислят да го направят, да не се колебаят. Първо ще помогнат пчелите, второ ще си хапат 100% истински, прекрасен, чудесен мед, директно от производителите като нас. Нашата мисия е да, освен да опазим, да съхраним пчелите, да доставяме чиста храна от природата и да допринасяме за вашето здраве. Това го казвам всеки път, защото наистина е така.